Здравейте! Тема днес в ревюто е как да направим от нещо просто нещо сложно. Или Ambitious Mod QRED с оригинална електроника, която ще сменим на друга електроника, примерно Decodes. Така, имам ревю за този мод. Показвал съм ви какво е вътре. Ще видите и снимки на вътрешния мир или как е изкопосано. Така, целта на днешното мероприятие е да сменим двете платки. Това е платката на Ambitious Mod. Процесът уче някакво. Инвертора, подаването на обратното напрежение е един от тези 5T. Управлението на инвертора и бутоните и така нататък и така нататък. И Decodes. Decodes. Бутоните, разбира се, съвпадат. Ето ги бутоните, или по-точно горе-долу съвпадат. Ще видим как ще ги вложим. Ще бъде една голяма мъка, много голяма мъка. Иначе тук платката съвпада. Той бутон е външен, не ме интересува. Тук се закачат другите бутони. Изобщо голяма, голяма мъка. Иначе на Decodes платката не е лоша. Така. Да видим какво можем или какво не можем да направим. С какви проблеми се натъкнахме веднага? Така, махната е платката, както виждате, карантията вътре е видима. Дисплей фанат с някакво репило, тинтери-минтери. Така, вземаме платка на Decodes и самучим да я вкарваме. Първо, това, което идва, е, че платката не е толкова широка. Тук платката е със същата дебелина, обаче има допълнителни пластини, които могат да се счупят. Ето ги така. На тези пластини и се опира тук тази платка. Ако се сложи DNA60, няма никакъв проблем. Ето. Обаче тая платка няма такива пластини и съответно това е проблем, който е решим. Но следващия проблем. Бобината.
Бобината тук, виждате докъде идва. Ето е бобината. Бобината е по-надолу. И какво става? Пина на централния конектор. Платката не може да влезе по-надолу. Пина опира тук в платката. Трети проблем. Бутоните. Тези бутони са по-назад, а тези са малко по-напред. Виждате как не стават. И защото тук има плоскост, така, още един проблем с бутоните. Малко е по-висок. Това е по-ниско. Това е малко по-високо. Ето ги. Вижте ги как стават. Малко е по-висок. Това е майната му. Но, когато сложим платката тук, по някакъв начин, и това нещо застава, примерно, ето тази платка, тя застава примерно така. Виждате как е. Ето и платката тук. Виждате къде застават бутоните, отгоре на всичко и опират тук. Самия им корпус опира и тук така. Ето ги тук. Ето и как става тук. Не става. Не, не, не. Така, ще направя още един експеримент с това да се опитам да излъжа нещата. Платката някак да я монтирам, да видим какво ще стане, но твърде вероятно е този опит да е неуспешен. Така, окончателно решение. С други думи, не става. Просто на декодер с платката по никакъв начин не става. Излъжах я, врези, тук успях да излъжа, но тези бутони опират в страницата и по никакъв начин не може да бъдат функционални. Платката може да се монтира, но бутоните не могат да работят, защото страницата идва ето така. До тук и те не могат да функционират. За съжаление, това беше, опита беше неуспешен, но за сметка на това, сега поне знаете, че в този мод тая платка не става. Това беше всичко от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!